Представи си как звъниш на детенцето си. Мама! Телефонът се вдига, но вместо нейния глас чуваш непознат мъж, който ти казва: Ало, човек мина на червено с 120 км в час. Прегазен е. Пътува към болницата. Не мърда. Бързо отивайте. Има десетки случаи на катастрофи по нашите пътища. Умират нечии деца, родители и приятели. Много често тези ситуации не ни интересуват. Гледаме нашия собствен живот, нашите хобита, нашите интереси и не се замисляме, че може да се случи и на нас. Нуждаем се от промяна, а тя започва от самите нас. Целият екип на Trivium Estate застава зад една кауза. Това е Рождество. Концерт-спектакъл, който ще обедини на една сцена най-големите български звезди. 100% от продадените билети ще отидат в помощ на хора, пострадали във войната по пътищата. Ние ще бъдем там, за да помогнем. Очакваме те на 13 декември в зала Арена София, за да бъдем заедно и да помогнем на тези, които имат нужда. Ако желаете да се включите в каузата, се свържете с нас, за да вземете своя билет.